Здравейте и добре дошли в Alive on the Road. Днес ще ви покажа още един ден от имигрантският ми живот. Останете с мен. Часът е 7:30, аз съм се запътила към офиса. Имам много задачи, но гледам да се фокусирам върху най-важните. Кафето, пицата и тортата. След работа взех трамвая и се отправих към центъра. Отнеми около половин час да стигна до плац Инвалидов и оттам продължих пеша до българското консулство в Краков. Именно там ще се проведе срещата на вице-президента на Република България с българската общност в Краков и там ще танцувам с ансамбъл Иглика. Трябват ми само няколко минути, за да се преоблека и гримирам и съм готова за сценични изяви. А ето и някои от участниците в събитието. Здравейте! В следващите кадри ще видите избрани моменти, а именно награждаването на нашия директор с почетна грамота, участието ни като ансамбъл Иглика и учениците от българското училище. Опа! След официалната част имаше отворена дискусия, където всеки можеше да си зададе въпросите и да обсъдим наболели проблеми за българската общност в Краков. Аз също се осмелих и успях да задам своите въпроси. След среща по най-бързия начин отидох на репетиция, последната за сезона. Беше голям купон и сега ще ви покажа части от него. Накрая на деня съм вече доста изморена след всичкото лудуване, танцуване и ви казвам чао и до нови срещи!